офиса днес ще покаже как се прави педикюр. По принцип, би трябвало животните, кучетата, да сами да изпилват ногтите си по време на движение и да нямат нужда от допълнителни корекции. Обаче, както примерно при този нокът се получава, самия нокът израства и трябва да бъде коригиран. Общо взето, самия живец, т.е. вътре тъканта в самия нокът, представлява това розово нещо. Така, обикновено до тук е живец. Напред около 2 мм може да си позволим да бъде отрязан нокът. Ето, така. Може с този пръст тук да коригирате, да не мръдне животното и да не го порежете. Ето това е отрязване. Стремим се да не закачаме живеца, защото обикновено кърви. Не е фатално, но не е приятно. И за животното, и за вас. Ногти, при които имаме 1-2 мм след живеца, не е нужно да се коригират. Но, когато имаме пети пръсти, много е важно, ето тук е петото пръстче, много е важно да се следи да не израснат, както в момента, повече отколкото е нужно, защото те се забиват във възглавничката и се получават абцеси и рани. Обикновено тези ножички дават добър резултат при рязане, но когато самия нокът е завит много, самата ножица няма как да бъде вкарана вътре и трябва да се използват друг модел ножици, които са с прави ramена. Ето задните крака обикновено са най-често добре изпилени при животните, защото когато върват, голямата група мускули създава силни при движението силни напъни надолу и те се изтриват.